Ако изпитвате тревожност, страх или стрес и искате да се освободите от тях, до края на това видео ще чуете нещо много важно. 3 ключови фактора, които помогнаха на млада жена да се освободи от 10-годишна тревожност, страх и паникатаки. Ще чуете още какво вие може да направите, за да постигнете същия чудесен резултат. Здравейте! Казвам се Анелия Мицева и съм сертифициран тест-терапевт в Дания и основател на частният терапевтичен център Energy Mentor, който спонсорира това видео. Аз съм експерт в прилагането на тест и техниката на мисловното поле за освобождаване от стрес, тревожност, паникатаки или други емоционални и физически проблеми. В това видео ще чуете разказа на моя клиентка, как тя възвърна пълноценния си живот и ще научите как и вие може да възвърнете себе си. Но първо искам да ви запитам, какво е това, което ни спира в живота? Колкото и абсурдно да звучи, това са нашите собствени страхове, съзнателни или подсъзнателни. Да предположим, че вече сте осъзнали проблемите си, защото те ви тормозят всеки ден и ви държат в окови. Така, както и моята клиентка Елена. Ето нейните думи. Казвам се Елена и съм на 36 години. Повече от 10 години страдам с симптомите ми. Силен страх от голяма тълпа хора. Страх от пазаруване сама. Страх от разговор с хора. Страх да разчитам на собствените си сили. Виене на свят, сърцебиене, изпотяване. Всичко това придружено с паникатаки, които внезапно възникваха при определени житейски ситуации, които ставаха все по-подчертани и проблемите ми се задълбочаваха. И така, първата стъпка е да осъзнаете проблемите си. Но направили ли сте втората стъпка? Решени ли сте на всяка цена да се освободите от проблемите си? Ако сте направили втората стъпка, ако сте решени, вече сте изминали половината път, защото вече нищо не може да ви спре, макар и понякога пътят да не е кратък и да не е лесен. Преди да се свърже с мен, Елена се опитвала сама да се справи с проблема си, но е било много трудно. Както тя описва, бях напълно отчаяна, защото начинът, по който се чувствах, ме караше да се затварям в себе си и се получаваше един омагьосен кръг, от който само с воля, вяра в собствените сили и позитивни мисли и четива не помагаха. Тоест, тя е продължила по пътя. Търсила е какво може да й помогне. Чела е книги, пробвала е с позитивни мисли, даже, както ми писа, когато се свърза с мен, в продължение на 1 година се опитвала сама да прилага техниката за емоционална свобода въз основа на една книга, но с минимални резултати. И тогава е направила решителната крачка. Както Елена пише, започнах да правя клипчета на Анелия в YouTube. Тогава разбрах, че Анелия, която по-настоящем приемам като мой учител и гуру в живота, прави сесии по скайп и се свързах с нея. Уверявам ви, че още след първата сесия проблемите ми започват да се изчистват и то без моята силна вяра, че аз ще бъда добре. Те сработи и само благодарение на Анелия се върнах моята вяра. Да се върнем на тест-терапията. Тест-терапията няма странични негативни показания и има такъв поразителен ефект за освобождаване от стрес, тревожност и паникатаки или други физически и емоционални проблеми, защото комбинира хилядолетното китайско знание от традиционната китайска медицина, акупунктурата, с съвременни методи от психотерапията. И също така се нарича акупунктура без игли или акупунктура на емоциите, защото в тест ние работим и се фокусираме по чувствата. С тест просто намираме спомените и обстоятелствата, които създали негативните усещания и страха и ги неутрализираме, като подаваме сигнали на подсъзнанието, че тези обстоятелства не са вече застрашаващи за нас. Тези сигнали се подават, като леко стимулираме ключови акупунктурни точки по лицето и по тялото.
и примерни тест сесии може да видите на моя YouTube канал. Освен това, методен тест не е свързан с религията или с вярата, а той просто работи, защото помага на тялото и на подсъзнанието да се преборят със собствените си сили. Освен това, когато работите с мен, ще научите един чудесен метод, който може да използвате до края на живота си, всеки път, когато се изправите пред някакви проблеми. Резултатите от тест терапията са трайни, защото ние стигаме до дъното на проблема и освен това неутрализираме всичките негативни емоции или спомени, които са довели до вашият проблем. Изчистваме също така и ограничаващите мисли и негативните мисли. Може лесно да разберете как действа тест, когато си представите, че по енергийните меридиани в тялото ви тече енергия или вода. Когато имате някакви негативни емоции или спомени, те предизвикват, цялата негативна енергия се задържа там и те всъщност предизвикват запушване. Когато работим с тест и неутрализираме негативните емоции от спомените и от обстоятелствата, тази енергия, която седи там, тя се разлага и по такъв начин енергията в енергийните меридиани може да тече свободно и помага на тялото само да се пребори с проблема си. Ако искате да разберете защо прилагането на тест има толкова чудесни резултати за освобождаване от стрес, страх или тревожност, прочетете повече информация на моята веб страница. И така, да се върнем на вашия проблем. Последната крачка е да намерите ефективен метод за освобождаване от проблема ви. Затова следвайте препоръката на Елена, която пише: моят съвет е, доверете се на Нелия и опитайте. Това е вашето решение, ако искате да замените старата си непродуктивна рамка и отчаянието с терапия с техника за емоционална свобода с Нелия. Моля ви, споделете проблема си, не продължавайте да държите страховете в себе си. С тест терапията свалих оковите си. Продължавам да потупвам по тест точките. Направете го и вие, като потърсите помощта на Анелия Мицева. Това е наистина вълнуваща история и аз много се радвам за успеха на Елена. Вие също може да постигнете такъв добър резултат, ако работите с мен с тест терапията. Нейната пълна история, както и разказите на други мои клиенти, може да прочетете на моята веб страница. И още нещо. Искам да ви обясня, че броя на тест терапиите е в зависимост от вашият индивидуален проблем. Например, работила съм с клиенти, които са премахнали проблема си за една сесия, но в повечето случаи, ако е хроничен проблем, около 4 сесии ще бъдат необходими и със сигурност ще постигнете резултат. Когато Елена се свърза с мен, тя ми писа: искам да се чувствам напълно спокойна и уверена във всяка ситуация. И сега, около месец и половина след терапията, тя ми пише: от толкова години не ми е било толкова добре, така както преди. Самочувствието ми се подобрява, уверено стоя пред хората и така се радвам. Благодаря ти, Анелия. Продължавай да помагаш на хората в нужда и да си все така добра в това, което правиш. И аз наистина съм много щастлива за нейните думи и правя точно това. Помагам на хората да се освободят от техните страхове. И така, 3 ключови фактора, които помогнаха на Елена да се освободи от нейният проблем. Първият фактор – осъзнайте проблема си. Вторият фактор – решете на всяка цена и с всички възможни средства да се освободите от него. И третият, най-решаващият фактор – избора на ефективен метод, който работи и дава резултати. Терапия с тест и мисловно поле на частен терапевтичен център Energy Mentor. Направете и вие същия избор като Елена и ви гарантирам, че ще имате резултат. Ще се освободите от оковите на сегашните ви притеснения и страхове. Не се колебайте повече. Свържете се с мен още сега. Направете го заради вас, не заради мен.
защото вие заслужавате да върнете себе си. Моят начин на работа е достатъчно флексибелен, защото помагам на клиенти с различни финансови възможности. Може да се запишете на индивидуална терапия или на групови терапии, като групите са от максимум 3 човека. Така че със сигурност ще намерите терапията, която пасва на вас. Дори може да се запишете за 30-минутна безплатна консултация. Единственото нещо, което трябва да направите сега, е да следвате линка под видеото. Запишете се още сега за индивидуална или групова терапия с мен. Нека 2015 година е вашата година, защото вие го заслужавате.